Да, Тати. А, да. Биричка, Тати, пиваш, а? Е. Е. Чакай, Тати. Стига го дърпа това сега. Чакай, чакай. Чая. What? Виж, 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 виж. Виж, Тати, виж тук. Виж, виж, виж. Виж, бе. Оле, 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 оле. Чакай, Тати, чакай. Да, да. Не, Тати, мръсни са ми чехлите, не там. Какво, Тати? Виж, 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 виж. Къде отиваш сега? Чакай, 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 чакай.
Чакай, тати. Уец, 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 уец. Ух, чакай, бе. Хайде, качвай се горе. Качвай се горе, тати. Ух, ти се прозяваш. Тати, вафлата, тази вафла не я пипай. Ще много скъпа. Чакай. Е? Уец, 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 уец. Епа.